Те издадаха бомбоните. Добре, айде, ще стоим по или по-късно или утре. Айде. Чао, всичко е точно. Абе, много. Какво миличка? Снимам. Чакай, че стърваха на земята и аз да додигна Сабинча за отрицателно време изчезнаха бомбоните. Дайте ръце тъпчат, вие какво само ги гледай. То ти от това ми играха и не ги бе. Ще падат бомбоните и ще се ръце. Криси, какво ядеш? А? Кажи бомбонче. Мамонче. Криси, кажи бомбонче. Бомбонче. Люси, кажи Маче. бомбонче. Йоанна, какво ядеш? А? Какво ядеш? Какво ядеш? Кажи бомбонче. Мамонче. ¿Quién te da ese teléfono? ¿De juguete? No. ¿Quién te lo da? Само не можахме да намеря къде съм прибрала книжките. Защо става бомбони? Големите не ги взехме. О, Сабинче, викам Боже, къде ги прибрах. И не ще викам на Аню. За балони. Бомбонче! Само че бомбоните такова време ще изчезнат. Не знам откъде. Ще много дълго стана.